Здравейте! Вие сте с последното издание на Dancing Stars Extra. 3 дни след големия финал на Dancing Stars, при мен в студиото са големите победители доктор Неделя Щонова и Атанас Месечков. Здравейте! Добре дошли! Пусна ли ви малко адреналина, защото аз казах, че ще ви държи поне 3 дни? Докторки, как е адреналин? Аз още не мога да повярвам. Всичко ми е наистина като сън. Не мисля, че адреналина ме е пуснал. И изпитвам цяла палитра от чувства. Беше едно невероятно приключение. Просто беше много повече от това, което бих могла да си представя там на старта, когато започвахме. Излизаш си брутално от зоната на комфорт, правиш неща, които никога не си правил, преодоляваш си страховете, преодоляваш си сълзите, учиш се на доверие, на компромисност, на толерантност. Беше уникално преживяване. Преди разговора обаче, нека видим какво се случи на финала във вторник. Лили, ти си инкогнито тук. Тайно. Защо? Тук съм тайно, защото нямаш как да пропусна финала, когато майка ми танцува, когато е работила толкова много, за да стигне до финал. Но всеки път, когато идвам да я гледам на живо, когато се прибирам от Англия да я гледам на живо, тя се притеснява, защото някой толкова близък за нея седи в публиката и има чувство, че има по-високи очаквания от нея, как танцува. Но затова сме инкогнито и аз, и войчо ми, и братовчетка ми, за да може да я подкрепиме. Неделя е невероятен човек, невероятна личност, човек, който е дал толкова много на толкова много хора, такъв заряд, такава енергия и най-вече истинска любов и страст към танц. Време е да разберем кой е големият победител в Dancing Stars. Вие, зрителите на BTV, присъдихте титлата на Неделя и Атанас! Честито! Как танцува, но затова сме инкогнито и аз, и войчо ми, и братовчетка ми, за да може да я подкрепиме. Неделя е невероятен човек, невероятна личност, човек, който е дал толкова много на толкова много хора, такъв заряд, такава енергия и най-вече истинска любов и страст към танц. Време е да разберем кой е големият победител в Dancing Stars. Вие, зрителите на BTV, присъдихте титлата на Неделя и Атанас! Честито! Честно казвам, Купата. Тази купа, която блестеше през цялото време с тази студена светлина, която привличаше всички ни. Когато я хванахте, усетихте ли нейната енергия, че тя е избрала да бъде във вашите ръце? Стаси, аз искам да започна първо като изкажа благодарност към всяка една звезда и всеки един професионалист в това танцово предаване, защото тази купа я заслужаваме всички участници в това шоу. Да, тя тежи като в игрите на глада. Толкова е тежка тази купа. Но наистина всеки един участник я заслужава, защото това, което сме вложили, всички професионалисти, нашите половинки, танцови звезди, аз вече танцови звезди ги наричам. Звезди, те са танцорки, звезди.
наистина усилията, себенадмогването, всичко, което сме оставили в тези зали, докато стигнем до танца, който е само 2 минути, наистина адмирации към всички. Неделя, знам, че имаш особена връзка силна много с майка ти. Да. Тя даже в един лайв стана и ти се извини, че спряла желанието ти да бъдеш балерина. Да, така как се почувства балеринката в теб, когато взе тази купа? Много сложно се почувствах. Майка ме изуми, когато пред цяла България ми се извини за това, че ме държава в един малко по-спартански стил и начин на живот, за който аз мога да бъда единствено благодарна. Аз обичам това. Обичам... Стаси, знаеш, и мозъкът, самия мозък обича да има режим, да има дисциплина, да му е структурирано ежедневието. Ние си мислим, че ако нямаш ангажимент и хаосът, свободията, това е окей, но всъщност мозъка се плаши от този хаос. Един центриран ум много трудно може да бъде пробит. А един центриран ум става такъв само благодарение на дисциплината. И аз съм изключително благодарна на моите родители, защото не мисля, че човек може да постигне нещо стойностно в живота, ако не е воин, ако не е стоик, ако не е дисциплиниран. И всъщност това, което и 24 години прави в предаването, с всичките истории, които разказвам, и това, което изповядвам с всяка клетка от себе си, стоицизма. Мисля, че проява на уважение пред дара да те има на този свят, да бъдеш стоик. И каквото и да ти се случва, дори да не вдигнеш някоя поддръжка, дори да имате конфликти, дори и живота да те сблъсква с изкушения, каквото и да е. Просто човек трябва да бъде стоик, да оцелява по красивия начин. Наско, след 2 пъти втори, вече първи най-накрая. Щастлив ли си? Щастлив съм и съм благодарен на хората, които ни подкрепиха, защото да, 2 пъти втори, но и първи сезон, в който аз нямам една 40 от журито. Да, това сме го коментирали наистина. Много съм благодарен на хората, защото знам, че те видяха тази история. Няма да я нарека танц. Те видяха историята, която ние създаваме с доктор Неделя Щонова. Танца не е само стъпки, не е само техника. Ние сме хора, грешим, падаме, ставаме, плачем, смеем се, играем като деца. Това и казах и в последната визитка. Много е важно да намериш тези съставки, които могат да завършат твоя проект по този начин, както завършихме с доктор Неделя Щонова. Ставаме, плачем, смеем се, играем като деца. Това и казах и в последната визитка. Много е важно да намериш тези съставки, които могат да завършат твоя проект по този начин, както завършихме с доктор Неделя Щонова. Адмирации пак към Аз ти благодаря, че казваш. Неделя, защото по телевизията го казваш, ма в залата никога не ми го от 2008 съм в този формат и наистина мога да застана зад думите си на професионалист и да кажа, че това бе най-отдадената ми танцова половинка в този формат. Това беше човека, който да, понякога резистираше, но знаете ли, когато аз виждах, че тя може, тя ми се доверяваше. И в тази заедност резултатът е факт. Ние не сме видяли тези сблъсъци между вас в залата. Този огън. Да. Този огън. Взривоопак. От това общуване последно е бил в 1 часа посред нощ. Да, когато правихме последния тангото. Ами... Коя ще е версията? Истинската. Моята версия... Какво искаш и как да продължим след сложната поддръжка? Сега, след сложна поддръжка винаги продължението на танца е много трудно. Той ми ги слага на първа минута. Ти трябва да продължиш в ритъм и да продължиш да танцуваш. И всъщност характера на един танцор е, че когато пробваме танца за първи път в музика, аз очаквам, че то ще се получи. Доктор Щонова обаче слезна от поддръжката, каза, не, това е много трудно. Тук ще имаме 4 такта кръг. При което в моята глава веднага си каза, не, това не е възможно. Как ще ми каже, че не може да го направи и няма да го опита 1000 пъти преди да ми каже. Че е правила такива неща. Да, въпросът е тук, че аз искам да го опитаме 1000 пъти, ако не стане, ще го махнем. Но ако не сме го опитали 1000 пъти, при страха само да кажеш, че няма да стане и тогава стана тази буря, истинска буря. Да, истински пожар, стана взривоопасно, което за мен беше един чудесен урок за пореден път. Колко е важно не толкова конфликтното съдържимо, това заради което се карат двама души, а с какъв тон започваш да говориш. Няма да забравя, преди да влезна в формата, когато разбрах, че съм доктор Неделя Щонова, кедъра ми каза, това е жената, която винаги се усмихва и винаги казва добра дума. И това е факт.
аз се научих да бъда човек, който се вслушва много повече. Човек, който се опитва да разбира много повече. Защото да, много е хубаво да си професионалиста, който на всяка цена иска нещо, но нека го оставим там, назад във времето, си казах. И нека се отдадем на тази заедност, на това творчество, което можем да се вслушваме. Защото когато се вслушваме, тогава ще имаме и тази хармония, тази заедност, която твори, всичкото, което исках да имаме. И много се радвам, че и тя се вслушваше в мен. Ето като на финала. Какво стана на финала? Лили и Васил бяха там, но ти не знаеше, че бяха там. Аз ги скрих, защото когато доктор Жонова знае, че има близки хора до нея... Започвам да греша. Започвам да греша. Защо се притесняваш повече от близките? Усещам го като отговорност. Като ги видя, че си там, искам да се представя на висотата на техните очаквания и се притеснявам. И по принцип, нещото, което е ново за мен в този формат, аз в живота си паника атаки съм нямала. За мен това е непознато нещо. Но в този формат, челно се сблъска всеки вторник и не само. Само като си помисля, като чуя, дами и господа, за вас сега ще танцуват Неделя и Наско, и си казвам, ами ако си избъркам хореографията, ами ако не вдигна поддръжката и като знам как ще ме погледне с тези като лазер очи, как ще ми се скара. И всъщност не толкова, че ми се скара, ами не исках да предавам неговата класа, красивия начин, по който той играе, защото той е толкова всеотдан, толкова добър, толкова емблематичен. И аз непрекъснато опитвах да се повдигна на пръсти и да бъда така като него. И наистина изпадах в ужас, че мога да сбъркам. Мисля, че ще имам посттравматичен стрес и продължавам да го имам понякога. Всъщност, когато говорим за посттравматичен стрес, аз се страхувам от думите «ще го направим във вторник, не се притеснявай». За един танцор колко е страшно в залата да не се получава и да чува думите «ще го направим във вторник, не се притеснявай». Дори без да го репетираме, ще го направим. Имам стрес от това изречение. Да, но правихме ли го общо взето? Правихме го, разбира се. А на теб какво ти казаха за Наско Месечко? Понеже аз 3 пъти отказах да влезна в този формат, и защото трябваше да правим и нашето си предаване Света на здравето, и отивам в монтажа с монтажиста ни Ники. И казвам сега, Ники, знаеш, имам оферта, телевизията искат да влезна. Той каза, с кой ще танцуваш? И аз казвам и с Наско Мешко. Той каза, чакай малко. Той чакай малко, само чакай малко. Пусна ми нещо на един голям монитор и казва, ето това е Наско Месечков. Искам да ти кажа, той човек ще стопи лагерите, ще те скъса от дисциплина, от поддръжки и поне докъдето и да стигнеш, но ще излезеш много фитната, много кондиционирана, ще имаш страхотно тяло в края на формата, защото той ще ти стопи лагерите, което в интерес на истината по-красивия начин вече стана. Плюс, че ние сме отслабнали всички много. Аз съм загубила 5 кг, Наско ти показа панталона му, просто той 4, всички сме загубили много килограми. Ето и за пореден път доказва, че техниката е по-важна. Ти губиш килограми, обаче поддръжките си поддръжки. Това да изтласкаш, да я въртиш по този начин. Онзи делфин, който, нали, ти изглеждаш, сякаш плуваш през цялото време. Много е трудно това нещо. Да, спомням си първи път, като ми го показах. И друго, за което много искам да ти благодаря, Насе. Нали, ти винаги ме така ми правиш челни сблъсъци с трудността. Просто челен сблъсък с трудността. И просто ме научи да не се страхувам от трудностите. Научи ме да знам, че там, когато преодолееш тая трудност, било делфин, било хеликоптер, било много сложна хореография, има една такава светлина, едно усещане за постижение, да си доволен от себе си, че си го направил. Защото това е път, който само ти можеш да издържиш. И ако няма до теб някой, който да ти каже, ей, ти можеш да го направиш. И Наско, с това, което направи с мен, понеже попита и за Лили, Лили е била свидетел на няколко тренировки. Идва и тя е чувала как той взисква от мен. И когато аз в нормалния живот, защото това Dancing Stars, не знам дали беше нормален живот, беше и вълшебство, и приказка, да, за никой. И Лили също ми е резистирала, защото аз съм взискателен родител. Това, което Наско правиш с мен във формата, аз го правя с Лили. Взискателен родител, който има изисквания към детето си. И Лили ми е резистирала. Но сега, когато стана свидетел на процеса, след една тренировка дойде и ми каза, мамо, аз видях целият процес. Точка А. Имате задача. Точка Б. Ти резистираш. Точка В. Той е присъствен, всеотдаен и е там до теб. И във вторник виждам нещо прекрасно. Аз ти позволявам да бъдеш взискателен родител, защото видях, че това е красивия начин
по който нещата се случват. И аз ти благодаря, че ми помогна да имам по-лесно общуване, когато съм взискателна с Лили. Сега ще почивате ли? Аз не, защото пиша книга, която заради Dancing Stars е с 4 месеца. Защото ние сме реално от януари сме в този боен режим и не ми оставаше време, защото правим и предаването, и Света на здравето, и Dancing Stars, и семейството. Обичайният житейски фон не се е изпарил, той е там. Така че сега с много любов ще се върна към писането и ще си донапиша книгата. Ти, Наско? Аз трябва да продължа с социалния ми проект, който е насочен към деца и е подкрепен от Министерство на здравеопазването и Министерство на образованието. Това е медицински проект. Авторската ми книга, която е написана и тя вече е факт, има 1000 копия раздадени безплатно на децата. Това е един проект, който чрез книгата ще учим децата как да се справят с мини-инвазивните манипулации, които им предстоят. Тази книга има към нея куклен театър, също така правим маскоти, които се снимат с децата и така много по-лесно възприемат цялата тази така трудна задача да ги заведем на първия преглед, примерно при лекар. Да не се страхуват. Защото този проект беше спрян по време на Dancing Stars, трябва да го продължа, защото той е социално отговорен и за мен е много важен, защото децата са повече от всичко. Повлия ли за това, доктор Неделя Щонова, или ти беше започнал да се занимаваш? Това е най-удивителното нещо, че ние се събрахме да танцуваме и аз едва сега разбрах, че има човек, който натиска същото бутонче и прави също. Това, което той прави, нас е респект. Сайтът ти, интервютата, как се подготвяш, вдъхновяваш хората и деца. Кажи, че няма хората. Случайността е форма на необходимост. Този проект, който нас го прави с деца, той го беше започнал преди ние да се видим. Всъщност в една от нашите визитки, двете мечета, които ние бяхме ги мечетата? Да. Това са героите от книгата, първата ми авторска книга. Имам 9 поредица от 9 такива книги, които излизат поетапно, благодарение на корпоративни партньори, чрез които ние даряваме книгите. Няма нужда от финансова подкрепа. Ние ги даряваме, за да може родителите и децата да се справят по-лесно. Да са по-осъзнати. Адмирация. Да, адмирация, абсолютно. Имаше ли нещо, което не можахте, не успяхте да си кажете или просто го държахте до последно в себе си? Да. Доктор Щонова, не успях да ви кажа благодаря за това приключение. Стаси, не успях да ти кажа искреното ми благодаря за целия ви екип, който отразяваше така неотлъчно всеки един момент. Благодаря на продуцентите на това предаване, защото това е единственото предаване за мен в моите очи, което възпитава, което надгражда, което усмихва, което докосва. Което учи на доброта. И аз точно това искам да кажа. Този формат, това предаване, всички пред очите на всички зрители, всяка от двойката, всеки един участник израстваше. Това е производно на труда. Един формат, който е урок по трудолюбие. И не на последно място благодарим на зрителите, които така неотлъчно, стоически, пак казвам, като в игрите на глада ни подкрепяха и стигнахме до там, където те казаха. Правим кратка пауза, а вие останете пред екраните, защото след малко доктор Щонова, Наско ще ни кажат нещо много важно. Здравейте отново! Аз съм Стаси и за последен път ви казвам, вие сте с Dancing Stars Extra. При мен са победителите в 5-я сезон на Dancing Stars доктор Неделя Щонова и Атанас Месечков. Мисията на Наско е да танцува, да ни учи да танцуваме, да ни учи да харесваме танца и всичко свързано с него и да прави така, че децата да нямат страх да отидат на лекар. Прекрасна мисия. А мисията на доктор Щонова е да ни образова за нашето здраве. За това как да се чувстваме по-щастливи от това, че сме здрави. Много вярвам в това и понеже попита за купата, че излъчвала този уж на пръв поглед студен блясък, си спомних 2010 година в Стокхолм, предаването, което правих, стана номер 1 в света. И тогава Джети Саш, председателката на журито, която връчваше наградата, ми каза следното нещо. Сега Неделя, представи си едно високотехнологично дигитално студио. В това студио тръгва някаква мацка, готина, направена, висока, тунингована и разхожда едно фризирано кученце. Така, също класик. Разхожда го това кученце, кученцето застава в центъра на технологично студио, замръзва и оставя един топъл, димящ екскремент там. И по съседния канал вървиш ти, правиш твоето предаване, как да се борим срещу затлъстяването в детска възраст.
80% от публиката ще гледа кученцето, което оставя топлия екскремент в високотехнологичното студио, и 20% от аудиторията ще гледа тебе, която говориш как да бъдем в кондиция. Но, каза тя, всеки ден, в който ти се бориш да обърнеш това съотношение, знай, че правиш нещо добро за бъдещето на нашите деца. Докато бяхме в Dancing Stars, света на здравето продължаваше да върви. Имаше един момент, в който ние направихме шер 32%. И аз тогава си казах, образователно предаване, беше посветено на съня с професор Стайко, да направи шер 32%. Спомних си думите на Джети Саш и когато я докоснах тая купа, си казах, значи човек може да докосне сърцата на хората и през образованието, и през идеята да ги пробудиш, и през идеята да бъдат по-духовни същества, и през идеята да осъзнаят, че ние имаме ум, който да усъвършенстваме, дух, който да изграждаме, сърце, което да пълним с любов и толкова много знания, които да усвояваме. И това не е задължително да стане само през медицинско предаване, през книжка, бъди смел с Марти. Можеш и през танца, през друга форма на експресия, пак да кажеш на хората, ей хора, животът е свещен и е прекрасен. И въпреки всичко, живейте го и си струва да го живееш. И това много стопли студения блясък е на тази купа. И танцувайте през живота. Да, точно така. Ще ви помоля да отправите вашите послания към нашите зрители, към тези, които ви избраха да бъдете номер 1 в Dancing Stars. Моето послание е всеки да вярва в мечтите си, да се бори и никога да не се отказва. Чудесно. Моето аз съм го казвала, то стои в моята детска стая, на една голяма картина написано, на мен това ми е кредо. Ти каза и думичките. Животът не е да чакаш дъжда да спре, а животът е да се научиш да танцуваш красиво, докато вали. И аз го научи. Да, и той го научи. Но всъщност, може би, не е важно какво точно ти се случва. Дали имаш обструкции, дали животът те нокаутира, дали си долу размазан. А е важно как преминаваш през това. Ето, заедно го научихме двама това, че живот не е толкова важно какво точно ти се случва, а как го минаваш. Благодаря ви много за всички тези красиви моменти, които живяхме с вас. За целият труд, който положихте да ни направите щастливи, гледайки ви. Благодаря ви от сърце. Благодарим ти, Стаси, на теб, на хората и на семействата ни, които ни подкрепиха. Така е.